Качихме се на самолета. Самолета има отляво 2 седалки, отдясно има 3. Са много яки. И съм до прозореца на място. И всичко ще се вижда. Надявам се да минем покрай Walmart. О, има яки филми. Мале. Самолет кеф. Тук самолета. Тук. Виж колко работи има. Много работи има. Седалките са супер. Не са като днес въртичалните. И сега съм много доволен. Security бързо минува. Бординга. Спряха тук на самолета. Казаха, че има някакъв проблем. Ще го пуснат пак после. Аз целя съм по страх вече. Страх. Да видим. Какво ще стане? All of our crew, thank you for flying with Delta today and for the next 100 years. Сега не изкараха на пистата. Thank you for paying attention to this important safety message. Малко съм прецакан, защото няма слушалки, ама сега ще питам дали ще имаме слушалки. Айде, слетаме най-накрая. 40 минути закъснение. Там се вижда Nvidia. Е така долу. Ето е магистралата 101. Прибираме колесниците. И там се виждат стадионите, и там се вижда на Apple. Ей тук. Долу се вижда някакъв брутален увеселителен парк. Май Америката. Сега завиваме. Ето е 237. Завиваме. Езерото. И сега ще прелетим на от Walmart. Няма да се вижда нищо на Walmart, обаче малки са яки езерата. Ето като се вижда Елвис отдолу, ЖП линията минава. Ето е нашата магистрала. Ето е долу 680-та. Даже нашата къща се вижда. Ето е 680 под нас.
линията. Не знам дали ще може да се вижда нещо. Ще пробвам да направя една снимка. Ето го нашия паркинг и църквата, басейнчето, училището на Лучето, парк Вю, другото училище. Нашата къща е точно под нас. Няма да се вижда. И тук нагоре, ето където беше пожара оня ден. Къде са къщурките. Сега се приближаваме до Алумрок. И тук някъде е Алумрок. Там горе. И сега завиваме. Колко са високи планините. Там долу някакви самолети прелитат. Там се вижда обсерваторията. Това има някакъв проблем, има тук с стъклото. Тук се замътва в тази част. И сега се завъртаме. Правим едно кръгче. Там се вижда още повече. Там долу е Гилрой. Тук се вижда долу 101. Нататък се вижда вече от Гилрой и надолу вече е океана. А ние се завъртаме около града още веднъж. Ето ги планините. Там се вижда океана в далечината. Там е Санта Крус. И тук долу пак сме над Сан Хосе. Доста по-нависоко. Ето какво представлява града. Сега ще завием още веднъж. И тръгваме нагоре. Сакраменто, Тахо и нататък през планините към Саут Лейк Сити. Там се вижда болницата, където се роди Майя. Там. Точно ще минем на централата на Apple. Долу се виждат мравките как чиркат. Долу е мола в центъра. Ето е централата на Apple долу.
басейнчето. И там долу, където ходим с лъчето. Езерца около него. И тук долу всъщност е Саут Лейк Тахо, където е комплекса с всичкото. Тази част е Калифорния, другата част е Невада. И летище има долу чак. Хората си пускат лодчици. Лети голямо. Там долу летището. Там се вижда. Или може би не е там, не знам. Там в края се вижда даунтаун. Там малките точи са. Всичко друго тук е каштурки, комплекси, басейнчета. Някои къщи се вижда долу. И стрелката. Лошо долу комплексчетата. Хич даже не ми е лошо.
кацам се малко. Нямаше време на кръгче, защото летището е тук долу. Ото това е военно летище, има хеликоптери долу. Черни. Пачета сигурно. Това явно е военно летище. Не сме накъде на друго място. Ето го летище в Филаделфия. Не е лошо. Тесничко, ама дългичко. Ей, това представлява. Ето къде сме гейтовите. И нашия полет е някъде тук. Сега първо трябва да отидем някъде да се изпикаем и после ще им какво ще правим. Ето е туалетната. Така, часа е 7 по сутринта, пристигнахме в Филаделфия. Чакаме тук на Public Storage. Ето го форчето. Под наем. Голямо добичи. Добре върви, никаква шумоизолация. Иначе вътре има разни неща интересни. Чистичко е. Седалките са малко отстрани. И така. Ето го сториджа. Сега пристигнахме на място на сториджа. Сториджа е 042. Сега ще отворим да видим подаръка. Така, пристигнахме. Не може да намерим кой да го вземе. Ето го. Мястото. Ето го палетчето. Ето го двигателчето. Чисто новичко. Не знам какво да гледам тук. Чакаме да се обадят индийците. Не знам дали ще могат да го вземат. И така, имаме 3 часа да решат дали могат да го вземат. Ако не, се прибираме. И си мислим нещо друго. Оставаме за сега и чакаме.